Всеки така мисли и после му се раждат 3 деца. Менторството и как да си намериш ментор е hot topic, защото може да е много по-лесно, отколкото си мислиш, може да е много по-трудно от каквото си мислиш. Дай да започна от това аз как си намерих ментор. Аз имам двама ментори. Един ми беше ментор по около 3 години, след което усетих, че съм взел каквото мога да взема от него. А и си бях набелязал един човек в продължение на може би 6-9 месеца. В главата ми е било, че много яко той да ми е ментор, обаче пък знам, че той е много високо ниво и ми е трудно, дали в главата ми беше трудно да измисля подходящия начин как да го рична. Аз работя с другия ментор през това време, обаче знам, че искам този човек да ми е. И случихме се заедно на едно място. Аз имах много тежки бизнес казуси тогава, които аз така или иначе го питах от време на време, ама той ме отговаряше, защото сме през общи познати се познаваме. И седим в една стая и той си свие така нормална цигара и го викам, искам нещо да те питам от известно време. Той ми казва, дали казвай. Много искам да си ми ментор. И той само така си пали си пуши и казва, бизнес ментор или ментор в живота? И аз казвам, аз в живота ще се оправя, добре съм там. Искам за бизнеса да си ментор. И той само пак така пуши и издиша и казва,